Добре дошли на играта, наречена от хората крикет. Добре, а как се играе, крал Тъби? Е, доколкото схванах, търкаляме, не хвърляме тази твърда топка към трите пръчки. А Кити се опитва да ни спре, като използва тояга. Добре, звучи просто и малко скучно. А колко време? А, 5 дни. Какво? Добре, 5 дни са една работна седмица. Това не е игра, а работа. А аз не искам работа. Така се играе играта. О, чакай! Хората се нуждаят от някой, който да им казва какво гледат, главно като крещи. Добре, добре, добре. Дошли, дошли, дошли. На, на, на. Как се нарича? Не знам. Не искам да съм тук. А, ето така. Добре дошли на шампионата по фърбол. Отвратително, но странно подходящо. Следва баскетбол. Е, очевидно трябва да дриблираш стопката. Сериозно ли? Тази игра се играе така. Смятам, че дриблиране значи да тупаш топката, докато тичаш. Все едно и двете са нелепи. Ай, защо да тичаш, то можеш да вървиш. Добре, схванах. Гениално, Кити. Оу, по този начин е повече от гениално. Така ли? Кое е по-гениално от гениално, Чита? Трети рунд. Хокей. Е... Не съм сигурен какво прави мистър Клик. Казаха ми, че трябва да има лед. Пропусна ме! Ти да видиш, добър съм в това! О, това явно боли! Тази игра се играе така! Четвърти рунд, ръгби! Ами, тук наистина ли има някакви правила? Разбира се. Тичаш насам-натам, блъскаш другите и непонятно за игра, в която се движиш напред, хвърляш топката назад. А, е, да, очевидно. О, ей! Тази игра се играе така. Следва футбол! Смехотворни спортове. Наричате това топка? Това е топка. Дори не е кръгла. Тази игра се играе така. Продължаваме. Следващ рунд, олимпийско ходене. Какви са правилата, крал Тъби? Крал Тъби? О, няма го. Ходенето изглежда... Ходенето не е спорт. То е функция. Хората са смешни. Какво следва? Спанели? Не, човече, този спорт мога да ти го отстъпя. Абонирайте се за още като това и гледайте Disney Channel.